Изложбата се провежда за пета поредна година и е организирана от клуба по стендомоделизъм България с председател Станислав Петков. Участниците са 50, а изложените модели са над 250. По думите на Петков, в зависимост от модела за направата на всеки един от тях са нужни от 2 дни до 1 година. Това е така, защото за по-сложните модели е необходимо известно време проучване и, разбира се, вдъхновение. Какво ще видят гостите на изложбата, разказва председателя на клуба Станислав Петков. Гостите на тази изложба днес и утре могат да видят мащабни модели на самолети, на бронетехника, на фигури, диорами. Могат да видят модели, изработени от хартия и картон, модели на кораби. Неочаквано изложбата бе посетена от американския посланник Нанси Макълдауни. Без много уговорки тя прие пред нашата камера да сподели впечатленията си от изложбата. Имам приятел, който е сред организаторите на изложбата и е в клуба по стендомоделизъм. Водя с мен семейството си, то също като мен е впечатлено от изложените модели на военна тематика. Въобще изложбата е прекрасна и аз съм щастлива, че съм тук. Изложбата е 2 дни, така че още не е късно да видите уникалната бойна техника, макар и на макети. За новините, Радостин Рангелов.